дойдете? Може ли да Не, дойдете, тук ще господине? кажеш. Не. Добре, ще ви кажа тук. Значи отивам на инспекция на Атом Бургер, че чувам имат убийства и проверявам след така. Утре. Заплашват ме и казаха, че ще ме убият, заедно с адвоката, който ми е издал документа. Така, бяга. Така, след около 5 минути адвоката ми звъни да ида на Кея да го взема. Даже ето го този адвоката с цялата кола. И ни закарва, мен ма хвърлят в морето, ма не умрял, а пък него го гърмят. Ела да ти кажа. Някаква акция, нещо няма ли да направите на този Атом Бургер? Нещо по въпрос няма ли да Скален. направите? Имаш свидетелство, че тези, които държат Атом Бургер, са убили човек, така ли? Да, и то адвокат, длъжностно лице. Кой адвокат е починал? Да закараш на местопрестъплението. Ето го. Първото место происшествие е Атом Бургер. Първото место на происшествие е Атом Бургер. Не, покажи ми къде отиваме, къде се е случило убийството, точно ми кажи. И се няма Давай, да показвай къде. След мен. Фенери. Това е бързо. Охо! Охо! Борислава! Знаеш какво ще правим сега? Бързо към болницата. Бързо към... Охо! Бързо към болницата. Искам, може ли аз да дойда? Ти задължително идваш. Дешет. Ай. Оле, майко. Яла. Мале, сега Ай. ако верно съм познал патрона. Познал си. Ай, отиваме. Значи са махнали ключалките. То тук ли се проверяват? Пази. А, добре. Анализирай доказателства, провери лаборатория. Какво? Лаборатория. Мале, Как сега се назове? Само видя, че влязах и бе. Видях съм на сколата пред Милчо, ела радио 2. Какво познах ли? Дръпни са малко. Милчо, поставя брат, чай ще го правил. Сделка. Не, Ако не се чува това, на цели китайски какво може да правя? махне, може да махне радиото, ако не се чува, ако не се чува. Не, спокойно, не съм такъв. Много хора влезаха в радиото, Не съм такъв. Имах свидетел. Свидетелят му доведе до местопрестъплението. На местопрестъплението имаше гилзи, имаше кръв. Отидох до болницата и видях, че Това съм гилзите са принадлежност на Адриан Митков. Той е направил убийството на Виктор. Смъртта на Виктор Евангелов по вина на Адриан Митков. Наш бивш колега, но за жалост ще бъде зад решетките днеска. Бил Това важен. заслужава, Искам днеска това копале да бъде зад решетки. Правя нещо. Зад решетките. Точно така. Да, решетките! Между другото имат и тежки оръжия, ако имат... Какво ще кажете? Да тръгваме. Благодарим 70. Абе, Към Атом Бургер. Петец, айде. Брат, който и да е, ако някой знае кой е. Улица, ръцете! Ръце. На земята! Ръце, на земята всички. Един бяга отзад, не бяга. На земята. Собете дойде, бе, собете дойде. Заключкана, задния ход. На земята! Излей, давай, бавно ти гледам, брат. Той се разкарва като компо, става една стената. Някой стреля.
На земята те искам, на земята те искам, разбрал ли? На земята копале. Причина? Скръпкам страната не му гледа, маняк. Стой така. На стената. На стената те искам, на стената те искам, сега. Едното лице май избяга. Ние, бе. Имаше съпротива между, докато насочих оръжието. Имаше съпротива, избяга и изключи вратата. Не, има аз нещо. просто Те бургери лица правя. на чекрет нещо. Чувстват с ОБТ и се махнаха. Нямаше ли още един, не? Не, ма то въпросния го няма никъде. М. Чакай, ще му свобода. Там са. Че имам слабилизация просто. Здравейте. Получих сигнал. Ето този човек там, ако може да го... Този, добре. Ти ги поемаш, Виктор, ти махни се. Учиш, сваляш си маска, ти ги поемаш. Това е твоя случай. Колея Митков липсва. Добре. Бил отвлекан, да. Бил отвлекан, викаре. Идеш минаваме. Още на лицето ми. Има там майче. Да. Наш ли не? Какво става, то сгонява? Някой нещо? Няма го. Съжалявам, че стана бавно, момче, да. Няма. Не, случва се. Да, аз съм свикнал. Аха, добре. Тук е. Викторе, Тук съм. то си е тук отзаде зад посе. Маркировци ли си? Господин Митков, Моля те да има вода, защото нямам свечка. откъде идваш? Не знам. Медика да дойде пред 5 шпили. Той е горе в Почти килите. нищо не си спомням. През цялото време имах такова чувал на главата Горе в и килите. в един момент ми свърши кислорода. Така е. И откъде те намериха? Моля? Къде те намериха? Събудих се на задната седалка на този Мерседес. Господин Митков, Да. вие сте арестуван от лейтенант Маркелов. Имате Да. право да замълчите. Всичко, което кажете, ще бъде използвано срещу вас в съда. Имате право на едно телефонно обаждане в рамките на 60 секунди в присъствието на полицай. И имате право на адвокат, ако нямате финансовата възможност за такъв, ще бъде назначен такъв служебен. И имате право на вода, имате право на храна, имате право на медицинска помощ, ако ви е необходима такава. Разбрахте ли си правилата? Виждам, че се... Защо съм задържан? го вкараш. Няма нещо нелегално. Аз не мога да те взема да ще тебе. Защо съм Добре, задържан? кажа на къде. Сега ще разбереш. Да не пак да стане грешка само накрая. Сега ще видиш каква е грешка. Съжалявам. Това ми е много трудно в момента да го правя, поради факта, че сме минали през толкова много. Аз мисля, че има грешка. Няма грешка. Да Си няма арестуван. доказателства. Има доказателства и то много. Борислава, ела. Ето го нашия човек. Ето го нашия. Милчо, Не сядам. чакам. Така, виждаш кой е това? Това ми е свидетеля.
Това познат ли Кой- ти е? Да, това е Да, един луд познат ми човек, е. който Моля? постоянно обикаля бургера. Моля? Да, дори Аз съм скоро ли- имах... Скоро, днес имах среща с един ваш колега адвокат. Това който ми е, има това тази ми е съд. свидетеля. Така, Много- Аз съм инспектор. покажи му сведенията. Сега, тия, които съм написал, нали? Да, точно така. Предполагам. Покажи му ги, Така, да си знае документите, сега ще му дам и аз. Прочетете си го. Няма как да го прочета, след като на втори ред очи е написано с У, малко е несериозно Но нещо. момчето не е минало все още училище, така че Така той ги е казал. заповядай за Знаеш- заповедта ти за арест. Знаеш за кой адвокат ти говорим? Много добре знаеш, намерихме така, сега да ти обясня какво се случва, ако не си запознат. Мръснико. Да, с един свидетел ли? Слушаш ли си я? карате Слушаш да ли за... гледат неща? Прочете ли си Да, заповедта? слушам. Може ли момент Прочетох, само? обаче е Това малко момче- несериозно днес. Може Това ли момче- само за момент? Чакай, шлонг, изчакай. Добре. Това момче е свидетел на твоето убийство, което ти извърши върху адвоката Виктор Евангелов. Мгм. Това е свидетел, той ме докара на местопрестъплението и аз оттам с фенерчето цак, цак, цак! Намерих тъпите ти куршумки и кръвта на Виктор Евангелов. Да, от колко метра? Все пак сте били на място, трябва да знаете. Виж, това, че ползваш думи, където те правят да изглеждаш умен, не значи, че Не казваш бе, кажи, правилните отговори неща. ми. От колко метра е било убийство? За да ми кажеш, че имал Мгм. съпротива или кръв от мене? Слушай, аз намерих доказателства на самото место Да, престъпление, разбирам. посочено от Доказателството свидетеля. е зад мен. Доказателството е ако зад мен, не знае как се пише око и свети сканер. Да, Слушай, Това знам. намерихме гилзи и кръв Тия на гилзи, убития. слушай, тия гилзи Професионален. на са оръжие Детектив с какъв съм. сериен номер отгоре? Аз сега ще знам. кажа, аз имам серийен номер, на самите Вие не сте гилзи ми има вземали пръстови ДНК на мен. отпечатъци. Кога ми вземахте ДНК на мен? Господин Митков, ние имаме Още всичко, ние имаме вашето ДНК, което е От кога? влезнало в Аз системата. никога не съм задържал. Никога не съм Ние задържал. в момента, в който сте влизали в този Вие град, сте ви бивш с полицай? документите ви се вписват тези Да, неща. да. Точно Лични така. карти, пръстови И все- отпечатъци. Адриан, дай право да представлявам да влизам в комуникация. Надел не остави. Искам най-дългата представа да излежа аз. Радвам се. Че после като излезна господин Марков, Самите, сега повтарям ти отново, Ще прави джуниори. наистина на един режим мазен с тази брада, дето Съобразявайте ти как падат говорите космите, пред камерите в дето ти полицията, падат господин полицай. космите в яденето. С пръстови отпечатъци. Да, това го разбрах, че има пръстови отпечатъци мои на патроните, обаче аз нито пистолет съм хващал, нито патрони съм вкарал, в пълнител съм пълнил. И как така, и как така е станало тогава пръстовите Ами, вие ми отпечатъци да си обясните. на гилзите? Значи, господин Картач, С тебе корумпе няма как да стане. Ние сме на острова. Но разкарай се. Към океана. Право на тежко да знаете. То Андрей бе, брат. Андрей, Мърдай. качи го. Дахме. То на острова има летище. Аз ще карам, слизи. Слизи ти към 40. Не, неутрализиране брон. Ние сме на летището на Опит се, ама. аз не мога да повярвам. Мръсното Полицай колумпе уби се ще... полицай пред мен. Да, точно така. Мале, Неутрализиран. със сигурност няма с полицай повече. острова. Уникално неутрализиран. И защо гръмнах тежко? Що огромнах тежко? Защото в това имах и това си заслужаваш. Мръсното колумпе